Ая. Хайде, мама. Хайде, пиленце. Хайде, латка. Хайде, малко навънка, мама. Кой стане, мама? Бебке. Хайде, малко на разходка. Какво ми трепериш, ще се крижи в мене? Хайде. Сисо, какво става, моето момиче? Катранчо, какво става? Бягайте от тук сега. Айде. Натай. Ая. Какво се чела, мама? Си на тебе не ти пречи, дали, мамо? Да. Кой е това, мамо? Бъзи, кой е това, мамо? Айчето ли е това? Всички кът насрани. Бъзла избяга. Айче, ти къде се скрила?